мога да си взе плат. Да. Няма да за какво да искаш. Да, ще ми взе плат, хайди тук, хана для. Изобщо мога да ни взе плат. Не, не, не. Моето обичило студени са. Чакай да вложам близо до Дори. Искаш ли тук да идеш? А вот супер, как сега даже делите. Тук ден дайте ден извече. Къде са ти баба? Чакай, чакай, давай тук. Добре, нека нас много тук да скипваме. Да. Сото кресло, ако те кандашура, то кресло. А сото кресло!